Метин, що Метине, слушай са. Отиваш точно на телевизора, пускаш на ключе и казваш специален поздрав за Ивака, Коча, Импресиве и всички други тук, Габи, Гошо. Чули? И Аляма, после влизаш в гардероба и се пали с цигарата. ама няма ключеци няма, има реклама, ще пусна от тук. Пусти си от Пусни компютъра. компютъра, бе. компютърите? А така дръпни, дръпни. А така дръпни, дръпни. А така дръпни, дръпни. Импресив. Целият Абе, бък, ти не вътре, гълташ, сух. Да, я боли, да, плана, че да търси Той майка. то не гълта. Той аз ли гледай са? Да, виждам. Айде ми си зъбите, бе. Ключека бас ми Сасаки ще ти пусна. Кой? Пусни това. Какъв беше това ключек, бе? Сливенския Уши, каштан. Долчи и Габана. Не. Ще пусна Ония бързи сливенския. ключек. Какъв беше, бе? Сливенски. Ключека Помпа. кораба. Помпа. Същия. Или кораба, или помпа. Знаеш айде, кой е? бе. Ей, то пусти. Слушай, ей, то сега ще го пратя да го пуснеш. Ай. Човек тук. Навеста внимание. Концертите на оркестър Минимус продължават. Джангър Лангър, бакса прави, Давай. Джан Чукри, Джан Троши, жена си хиш прави, Янко баксата! Чакай, ти пусна. На кланерета Джими Шоколад, първи коридор България, зелени гайки. Ай! Продължаваме с Печо Акубирката. Ай сега. И накрая, както винаги, жената, която си върти каза най-добре, повишената вече в певица, Шивка Костенурката. Шивка, изпее нещо на хората, ма. Пластмаги, джасмаги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биверони, макарони, каспони, маспони, тонколони, монколони, акордеони, макордеони, герапо. Пластмаги, джасмаги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биверони, макарони, каспони, маспони, тонколони, монколони, акордеони, макордеони, герапо. Специално за шефа на милицията. Айде. Гел Борисов. Бойколе, де, бойко, Борисов. Бойко, Борисов. То само е концерт, бе. Хай, компют. Колега, изпърват. Коня! Изтъргах ми коня! Успей да играеш, бе. Еми си камерата, бе. Всичко хубаво на всички и най-вече чао на дамите. И всичко най. Ясно, разбрахме та. Чао. Ако си жена ми, моите секси игри, ще ме изгори. Ако знае жена ми, моите секси игри, ще ме изгори. И не забравяйте, девиза на оркестър Минимус. Око за око, паста за зъби. Бяха гласи. Айде. Стига толкова. Браво, е, майнак. Напкай си, бе. Майнак.
Майначе! Поздравих ва, моите момчета. Браво, брат. Уникален Какви си. са? Дайте ми вид сега в гасай. Ще седнат при Слави Трифонов да танцуваш там. О, Уау. Измори ли се, бе? много. Вземи една ракийка, така се сгреш. О, много си луд човек. Дайте сега вид в гаса, бе. Да ти дам ли? Да. Ама ще крещиш много ез, брат. Добре. Как се И пише? като ме видиш, Карл, ще черпиш една кутия цигари. Ще те терпа пълно. А, Сяда. да отивам ли да лефта? Чакай, стой сега малко. секунда. Марина, я изпе нещо, бе. Чакай ти да влям сам па да лефта. О, ес! Брат, ти си най-лудия, признал ти го. Аре, лефти, брат. Лефта. Ма Бяй ти да не си, си... бе. Чакай ти не съм влял в играта. Аре, по-бързо искаш гров, давай. Ето, по-бържи. Ес, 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 ес! Радо, приемай ги на лично, бе. И ги качвай. Мисъл, направи ги в един клип. Как си бърка в носа? Зато ли търсиш, бе? Давай, да лефта ли? Давай. Давай, брат. Айди, 100. Лефти, аре, давай. Готово. О, гъса! Yes, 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 yes! О, шбах ти кева! Ей, полицай ще ме избия! Уу! Гъса! Ааа! Уху! Уи! Ого. Ще ме избия гъса! Yes, майка! Yes, my God! Нали Yes, как си my викаш? God! Yes! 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 Yes, бе! Вика! Yes, бе! Yes, бе! Yes! Радо. Радо, Радо. Коренцевич. Марине. Мари. Марин. Ей, майначе! Вау! Оу! Бах ти кепищата база! О, бах ти! Яко! Яко Бе! Яко! Яко! Радо, скайпа, бе. No Радо, gunship виж me! скайпа.